Така, наживо от Аспуруховския плаж, където малко делфинчи, ами метър и 50, плува от един час тук на доколенети. Отиваме да видим какво търси. Дали се е загубило малкото? Айде да им директно. Опа, е голям. Е, вече ме е забелязал. Ей, горкото. Еми да търси човешка помощ, може да опрети, но в някаква мрежа. Гледал съм клипчета в YouTube, как им варят кукички, закачени. Я да видим сега. Стресна са ни. Нещо му има. Върти се в кръг тук. Да не ви. Ооо, не мога да разбера какво му. Ето го до мен, на 2 метра съм от него. Не, нещо. Не мога да разбера. Ани. Ето, на брега съм. О, права към мен идва. Ля. А, от голямото снимок има е така гледа. И правиш той. Ето го ще го пипна. Да не видя няма да има нещо закачено по него и да търси помощ. Няма тия черните петна да не са. Да му умря от делфинчето, детето. Тук няма нищо. Няма. Не можахме да разберем. Замина си. Той ще плъви пак и по някъде. Той ще обикаля. Днеска цял ден. Его. Да. Сега ще ми кинем към морето. Ще сложа маската и шнорхел и шляга. Да видя. Еми, това беше репортажа.